Здравейте! Искам да ви пусна разпродажба на 3 тениски, които са маркови на марките Nike, Puma и Levi's. Тениските са, 2 от тях са чисто нови и са на много добра цена. Тази на Levi's с бродерия, ето такава, е в размер L. Абсолютно чисто нова. Ето го тук етикетчето. Просто е паднал хартияния етикет. Размерът е L. Ето така изглежда тениската. Супер оверсайз. Много готина. Никога, абсолютно никога не е носена тази тениска. Следващата е от детска серия на Nike. Ето така изглежда. Размерът е L на детското, обаче всъщност според мен преспокойно ще си стане за S или XS. Ето вижте, така наложена на мен. Тя също е абсолютно чисто нова. Никога, абсолютно никога не е носена тази тениска. Ето и тази на Puma има ето такава бродерия и на гърба. Изглежда по ето този начин. Размерът е M, но по-скоро според мен е към S. Нещо между S или M. Ето така стои на мен наложена. Много, много готина. Няма абсолютно нито една забележка. Цените ще оставя на екрана. Пишете ми на лично съобщение или в Instagram, оставям го тук, за да си поръчате.